Протест срещу построяването на джамия ще има днес. Гоце Делчев, тази вечер жители на града ще излязат на мирно шествие, за да изразят недоволството си от намерението за строеж. От своя страна, мюсюлманското население в града се закани да организира контрапротест, тъй като нуждите от втора джамия били големи. Преди време в новините наново ви разказахме за изготвен проект за нова джамия в Гоце Делчев, който скара местни партийни лидери и районното мюфтийство. Общински съветници от ГЕРБ поискаха референдум по въпроса да има или не втора джамия в града, което обаче бе отхвърлено от Общинския съвет. Няколко дни по-късно инициативен комитет срещу изграждането на втори мюсюлмански храм обяви стачна готовност. Нито сме против мюсюлманите, нито нищо. Ние сме против джамията. Не може без да напитат нас малцинството в Гоце Делчев дали искаме или не искаме, ами направо мюфтията заявява директно искате, не искате, ще има джамия. Нашия град е християнски и да си остане такъв, тук има достатъчно села тук оттатък, места да си правят под сискът. И отделно на всичко това, те искат да правят и училище. В така наречената турска махала обаче хората са категорични, че втора джамия трябва, тъй като тази не може да побере всички вярващи. Да, имаме нужда още една джамия, защото та почна да се разваля от дъждовете, от това, но трябва да се направи да се построи още една джамия. Сега обаче ще има протест в петък срещу джамията. Да. Какво мисли за това нещо? Еми, се надигна на бунт. Според районният мюфтия Айдън Мохамед, готвеният протест е политическа провокация и игра с огъня. Преди два дни на сутрешната молитва мюсюлманите, които идват тук всяка сутрин и на петкратните молитви, намерили закачена свинска глава на вратата на мюфтийството, което е наистина сериозна провокация и може да доведе до сериозни последствия. Част от протестиращите обаче са готови да стигнат по-далеч в исканията си. И съм готов на крайности, не само мирни протести, а съм готов на крайности. Какви крайности? Не мога да стигна много далеч. Само и само да няма джами. За новините на ново от Гоце Делчев, Екатерина Николова.